На тази годишното изложение Бата Агро показваме познати на нашия пазар машини като Actros, Swifter, Swifter Disc, небезизвестният Terralent. Решихме да акцентираме върху един изцяло нов продукт на марката. Това е сеялката Directo, машина за директна сеитба, която има изключително много възможности. Това, на което можем да обърнем по-специално внимание, че машината е с разделена секция за семена и тор. Машината е оборудвана с изсяващи модули с натиск от 250 кг, които са напълно достатъчни за прецизното полагане на семената в изключително трудни условия. Както преди малко споменах, на тази сеялка едно от основните неща, което заложихме като акцент, е това да разделим торта от семето, нещо, което предлагаме като уникална възможност, за разлика от нашите конкуренции.